Бау! Опа! Оплаших ли ви? Не! Майка му Дейва! Да, понякога на хората ни се получават нещата и аз съм един от тези караци. Така че днес ще ви покажа какъв алчен човек съм аз. И как винаги искам купчето ми да не е с изтрити цветове, но аз съм гаден наркоман и затова реших да си създам собствено купче. Ето сега ще ви покажа какво сътворение направих. Виждате тези листа. Просто откъсвам и боядисвам и ги лепя с лепило C200, което с това лепило се лепят плочки за банята. Ей, такви с плочки. Здраво, здраво строителство. Но все пак да не се отчаиваме и да продължим с нормалната ни тема, която ни вълнува в момента. И тя е факиното купче. Първо, видиш ли се отново нищо, че имаше малко лепило между самите купчета, така че може би ще спра да снимам за кратък момент, защото все пак аз ще чакам новото купче, за да мога да споделя с вас. Бау! Не падна, добре. Така, също сега се сетих, видях, че някакъв ми изпратил, някакъв във Францията ми беше сложил някакво личице, отдолу пише with other hand, някакво чукче. Това от кажи го, от Пицеди. Mr. President, did you ever read a Pizzetti? No, and I will never read a Pizzetti. I know one president who denied to eat Pizzetti and now he learned how to hit the hammer with his other hand. Ha ha ha, всички сме. Eat Pizzetti, Pizzetti, the honest night. Така, това е идва with other hand. Стаята ми стана на ния. Но все пак, вижте, че аз съм, нали съм наркоман и трябва да бия. Така, вижте, имам си шишенца. Чуйте звука сам. Това всъщност е спрей за нос, който баща ми купи. Ето го. Ето, вижте сега. Ууу! Вали. Намокри ли? Майка ти, намокри малко. Това струва повече от вас. Аз съм ще сложил кърпички за всеки случай. За случаи като такива. Сериозно ли? Всъщност това беше спрей за нос и подарък безплатно. Малки спрейчета за нос, които не знам как да отворим, защото няма нито капаче, просто пластмаса, трябва да го щупим обикновено, но няма да го правим. Виждате сега, понеже ще си правя колекция от купчета, аз съм си направил място. Тук където снимам. Ето тук ще бъде 4 на 4, 3 на 3, 2 на 2, 2 на 2 на 1, Tower Cube, пирамидата и не знам, и това може би купче, но то ще бъде след 4 на 4 и 3 на 3 другото. Но все пак, моментът когато получите новото скупче, той сякаш малко интимен. Сякаш целият свят около теб просто свършва и ти трябва да започнеш новото нещо със своето любимо нещо. Факиното копче, което след една година ще отида на буклук. Но все пак това беше. И днес в момента, вместо да изляза навън, както виждате, хубаво време, аз стоя и снимам факини клипове с вас. Но все пак вие сте мои приятелчета, така че айде чао, си един друг път.